24 май. Празник е. Свят и свиден за всеки българин, който е отворил очи за знание чрез буквите на Константин Кирил, философ и Методий. Шествието беше поведено от кмета на Шумен Любомир Христов и екипът му, областният управител професор Стефан Желев и заместниците му, председателят на Общинският съвет професор Борислав Беджев, народни представители, общински съветници. След официалните лица в тържествената колона с развети знамена се включиха стотици деца, ученици и учители, дейци на просветата и културата. Своята съпричастност към светлия български празник изразяват дефилирайки абитуриенти, първенци на випуск 2019 от средните училища на град Шумен. Сред тях са ученици с отлични резултати през годините на обучение, призори в различни областни, национални и международни форуми, с активна гражданска позиция и инициативност, лъчезарна младост и бъдеще на Шумен. Празникът приключи с изпълнение на мажоретните състави от детски градини и клуб Ритмик. И децата сме тези цветя.